Косе Босе, Патиланци и Патиланско царство, Кумчо Вълчо и Кума Лиса, Баба Меца, Неродена мума и още много. Ран Босилек е автор и един от най-пламенните радетели за създаване на съдържателна и интересна българска детска литература. Безграничната му любов към децата, лунна от непосредственото общуване с тях като учител е неговият най-дълбок избор на вдъхновение. Рамбо Силек създава цял един свят и дарява българските деца с безценни дарове. Десетилетия римуваните писма на Патилан до Смехурко продължават да радват поколения читатели с неподправения си хумор и пазят магията на детството, изпълнена с смях, пакости и истински приятелства. Потопете се и вие в на Патиланчо, Данчо, Гана, Мика, Дана, Панчо, Ганчо и неповторимата им баба Цоцолана. А в приказките си Ран Босилек майсторски придава от магията си на истински разказвач, за да плени въображението на малките читатели и да остави неизличима следа в сърцата им. Произведенията му за деца включват множество авторски текстове, както и редица обработени и преразказани приказки. В творчеството на Ран Босилек можете да откриете всичко поезия, ритмична проза и приказки, а сюжетите му са оригинални и класически, взети от народният фолклор. Стихотворенията му са посветени на народната къща, добрата баба, майката, животните и сезоните, което ги прави отлично първо четиво за най-малките почитатели на литературата.